Знаете ли, че преди над 1900 години римският Колизеум е бил проектиран като дяволско шедьовър? Харесай и се абонирай, ако обичаш майка си. Под земята десетки асансьори може ли да издигат зверове и гладиатори директно на арената? Още по-лудо е, че арената можела да се наводни, превръщайки я в пълномащабна морска битка, в която осъдени на смърт затворници и роби се борели за живота си. След битките 4 дренажни канала източваха водата, а дървени подове и пясък бързо се полагаха, за да се възстанови арената. Самият Колизеум е бил висок 48 метра, дълъг 189 метра и широк 156 метра, с капацитет до 50 000 зрители, сравним с модерен стадион. Арената е имала 4 нива, с места, строго организирани според социалния ранг. Всеки е имал своето място. Първото ниво имаше 80 входа, всеки с конкретна цел. На върха имаше масивен, сгъваем навес, задвижван от 240 мачти и система от ролки. Животните и реквизитът можеха да се транспортират бързо с лебедки, а арената можеше дори да променя декора си по време на събитията. Това не беше просто арена. Беше древно, високотехнологично чудо.